Кой е готиният родител? Мама. Не, в смисъл човека, който ме разбира и слушва и може да си в една компания с него, с твои приятели, може да си общувате общи теми. Сигурно този, който разбира детето и първо говори, а не бие шамари. Супер силата на тинейджерите е? Много енергия и да се събужда с лек махмурлук, не е толкова тежък. Че те могат да преместят планина и ще я. Най-често родителите казват: къде си, с кого си, кога се прибираш, до кога ще си там? Здравей, мило мое дете, как си днес? Щастливо ли си? Молба или наказание? Молба. Наказанието е винаги по-изграждащо, но тъй като е вече 2018 и Макаренко не е на мода вече, затова ние говорим за това. И затова започваме с словото. Доброто старо слово. С много. Кога да представим гаджето на родителите? За мен сега ми е все едно. Аз мога и на първия ден, може и още първо сме тръгнали, може да сме след. По всяко време е добре дошъл, разбира се. Но как ще се тръгне, съвсем друг въпрос. За какво спорите? За нищо. С моите родители аз не споря, нито и се караме. Само тата, ако се разсея с нещо, аз съм се дразня, но не ми се трудно. Ами, спорим обикновено за това тя как ми е казала нещо преди два дена, обаче аз не съм го запомнил и днес не съм направил нещо, което аз преди два дена съм го чул. Какво се прави с тинейджър с акне? Не го зяпаш в акнето и не му сочиш пътите, не го говориш по тази тема и го гледаш като нормален човек, той не е извънземно. Трябва да си много разбираш, да не го укоряваш всеки ден, че има акне. Той не е виновен, тя не е виновна. Как да оцелеем през пубертета? Стискаш зъби, търпиш това. Не, в смисъл, трябва да се наслаждаваш. За мен това са най-яките години в момента. Надявам се, че така ще продължи напред, като гледам родителите ми. Не прави разлика. Ами, няма оцеляване. Който оцелее, оцелее. Не се притеснявайте, за всички има светъл лъч.